бизнес основан само на идеята да прави пари, всъщност за него изглежда като успех, но погледнато мащабно е провал, защото е едномерен успеха и това е само по-голямото количество пари, но пък бизнесът не се стреми да има добавена стойност към обществото. Да, това, което наблюдаваме в 99% от бизнесите, и това си е провал, защото всеки бизнес трябва да има някакъв елемент на социално отговорна позиция, но с дейността на бизнеса да извежда добавена стойност към обществото. В тия отношения има повече от една страна, следователно би трябвало да има и повече от една цели. Ако всички целта им е да събират пари, както в момента наблюдаваме, ще бъдат загърбени нуждите и основанията, предпоставките, заради които ние даваме платформа на бизнеса да твори, да създава иновации, да извежда продукти и услуги към обществото. Значи тази връзка, щом е прекъсната, както в момента реалността около нас подсказва, тогава провала е почти гарантиран или успеха ще бъде една стотна от провала.